Добър ден! Вие сте с кредит на доверие по телевизия Черно море. Днес съм поканил един много интересен гост. Един от най-младите преподаватели в Икономически университет Варна. Неговото име е Евгений Филипов. Той в момента преподава транснационални корпорации. Една много интересна дисциплина, за която той ще ни разкаже. Той всъщност е завършил международни икономически отношения в Варненски икономически университет. Кадър е на този университет и в момента неговия път, научен път, е да преподава там. Добър ден първо. Добър ден задължително. Така, първо държа да отбележа, че все още съм между двата лагера. Официално преподавател, живот и здраве, след година може би вече ще стана. За сега все още карам учебната си докторантура. Така че се водя учащ официално, млад човек, умолявам да бъде отбелязано, понеже все пак е трудно изведнъж да се окажеш от другата страна на барикадата и на катедрата вече. Хоноруван асистент? Хоноруван асистент, да. Това се е част от обучението по докторска програма към университета на практика. И откровено казано, един много полезен опит, който от година вече получавам. Така ме показа доста неща и за самия мен в други сфери вече. Кои са тези други сфери? Ситуацията в страната, едни по-преки наблюдения имам вече върху хората, които идват след мен, понеже все пак всеки се дружи в своето поколение, колкото и да е. Ще говорим на тази тема, тя е много интересна, наистина, за хората, които идват, така да се каже, отдолу, другите поколения, по-младите хора, по-младите дори от вас хора. Предаваме щафетата, да, вече прехвърлихме 25 години, така че една зловеща цифра приближава, скоро минаваме към средната възраст. Все още на 27 обаче. Все още на 26 дори да отбележа, но вече към 27, да. А интересен ми е вашия път. Как се стигна до това преподавателско място в Икономическия университет? Ами, стигна се от там, че прецених първо, че получих покана, което за мен беше голяма чест от научния ми ръководител. Катедра извън специалността, която съм завършил, понеже аз завърших международни отношения. Една от така престижните специалности в университета, честно казано, много съм доволен от курса, който получих там. Една колежка, настоящем докторантка, също е минала по абсолютно еднакъв път. Първо специално с МИО и после получава покана за докторантура. В момента в катедра обаче обща икономическа теория, където се занимаваме с доста по-фундаментални икономически въпроси, да го кажем. И след като така получих покана, че ще бъде прието добре да кандидатствам, задължително реших, че трябва да се направи опит, все пак да се изкара докторантура. Ние се говорим учене за цял живот, това е ясно, че модерната ситуация е такава. И в крайна сметка започнах докторантура преди 2 години и половина вече почти ще станат. В един момент се стигна и до този ужасяващ етап, в който планът за обучение казва, докторанта трябва да преподава на младите идващи студенти. И се оказах така от престижната страна на катедрата, да го кажем, но от другото поле на фронта вече, да се занимавам с преподавателска работа. Нещо, което в началото много ме ужасяваше, държа да отбележа. Да, предполагам, че така, какви бяха първите чувства след това назначение, в първия час, когато влязохте, как се чувствахте? Напрегнато. То си доста трудна задача да стоиш, да говориш на 20 и няколко човека обикновено. Сега естествено една част ще се штракат на телефоните. Бил съм и аз там, знам ситуацията, но все пак е крайно неприятно. Друга част пък ще гледат съсредоточно, което показва, че слушат, което в някои отношения е още по така напрягащо, да го кажем. И след първите часове обаче лека по лека започнаха да се получават нещата. Понеже установявам, най-важното е да бъдеш себе си в крайна сметка. Това е работа, където не трябва да има напрежение.
имаме теория, която искаме да им обясним на студентите. Това се е зададено задължително, но вече в самото представяне е доста по-лесно да се получи един диалог дори на момента. Откровено казано, най-трудната задача пред преподавателите, поне за мен, е това да се инициира диалог с студентите. И отново напълно ми е ясно, минах оттам и аз не обичах да се обаждам в часове особено. Чак в перспектива съм разбрал, че това всъщност е много полезен опит. Понеже, както обяснявам в момента и на студенти от първи курс, аз съм минал през доста по-жестоки и напрегнати изпитвания на дъска, дори директно да го кажем. Чак в перспектива осъзнаваш, че това е полезен опит. И съответно се опитвам и аз да ги прекарам през това, но може би твърде добър съм на моменти. Все още не съм развил така желязната воля, която би трябвало да дойде с малко повече жизнен опит вече. Преподавате транснационални корпорации, също така и микроекономика. Микроекономика за първи път водих през миналия семестър, да. Обяснявам, микроекономиката, това е първата част на икономическата теория. Естествено, фундамент за икономически университет Варна, така че го оценяме като доста важна дисциплина. Първи курс, всички трябва да минат от там. Вече... Ще говорим за това младо поколение. Още малко обаче за проблемите на младите хора, като вас, които избират този научен път, всъщност да преподават. Казахте, че е било страшно в първите моменти. Трудно ли се съгласихте въобще да станете преподавател? За трудност не. Аз винаги гледам, че когато изникне някакво изпитание, най-малкото трябва да се направи опит, така че да реша да опитам. Но въобще не е било трудно. В самата катедра са ми казали, задължително е да се мине, понеже трябва да видиш дали за тебе тази професия, вече след докторантурата, понеже се отварят възможности, да се остане в университета, да се развивам като преподавател. Обаче, както ти е известно, предполагам, че моряците, най-важен е първия стаж за тях, да видят ще бъде ли на кораба, няма ли да я бъде. И при нас, вече извън научната дейност, най-важният момент е да влезеш в залата, да се изправиш така и да видиш, ще можеш да се справиш с пълна зала с хора или няма да можеш да се справиш. Така че трудно да опитам, в никакъв случай не ми е било. Трудни първите часове вече, да, определено е доста изтискващо, мога да ти кажа, вече в последствие, понеже сега отстрани изглежда нашата работа малко, понеже е плаващо разписание, когато по програма имаш часове, тогава водиш. Обаче, когато водиш, напрежението си е огромно все пак. Аз съм имал случай, прибирам се едва, ходя към вкъщи, то не е физическа умора, чисто психическа. Това да изкараш някъде 4 часа поред, да говориш, да дублираш нещата, които говориш, но с различни хора съответно. Напрегнато се е каквото и да говорим, и винаги подсъзнателният страх, сега нещо грешно ли казах, там защо се смеят във ъгъла, вероятно защото не ме слушат всъщност, но дали аз нещо не сбърках. Това са напълно човешки неща. Като ти ви водиш, предполагам, че си пределно да ясно каква е ситуацията. Всъщност, това са част от проблемите. Какви други проблеми има извън тези да говориш едно и също на различни класове? Извън вече по самата работа, честно казано, много се замислям, понеже в момента има динамика. Подобрява се много базата, която се предлага. Това започна от известно време в момента за самата докторантура. Вече има достъп до много научни бази. Поне в нашия университет ти говоря, но аз както като студент не се интересувах много. Вече като станах докторант и ми се наложи често и просто да действам в доста насоки. Базата, която се предлага, е добра на практика. Особено в момента има достъп до близо 8 престижни международни бази с научни статии общо взето, откъдето ужасно много информация може да се почерпя. Това ти говоря извън библиотеката, която все пак повече на студенти може да е полезна. Вече за сериозно научно изследване трябва много да се задълбочиш в конкретика, където трябва да се търси задължително западна литература.
Откровено казано, най-сериозният проблем, който бих казал за това поприще конкретно, това не е от камбадата, това е страничче, че все пак в страната е доста тежко в някои отношения да се развива живот. Така че на много хора им се налага едновременно и работа, и обучение да комбинират. Това е проблем за студентите, това е много съществен проблем, понеже на мен ми е съвсем ясно, че някой като дойде в друг град, ще му се наложи да отсъства, ако не може да се издържа. Правят се опити за компромиса, ако има и от другата страна, разбира се, желание да се компенсира все пак. Бих казал, че за докторантите е същия проблем, понеже все пак в началните етапи това се обучител на програмата. Вие сте завършил Икономически университет и до съвсем скоро всъщност сте били от другата страна на... Били сте студент. Какво е това, което взехте от своите преподаватели като опит, това, което ви хареса в тях и това, което всъщност не харесахте и искахте да отделите от своята работа? Това е много широк въпрос, понеже ние през курса на обучението се преминава през ужасно много преподавателя. Така че общо да се каже, че се получава нещо или че има някакъв общ недостатък, невъзможно е. Всеки си има, откровено казано, от абсолютно всеки преподавател съм получил по нещо. Понеже моето мнение е, че да, университетът ти предлага някакви знания, обаче ти трябва да ги търсиш. Така че аз своите полки съм си ги извлякал със сигурност от всяка една дисциплина, която съм минал. Вече като недостатъци конкретно, това, което се опитвам да избягна, е твърде голяма отдалеченост от студентите, честно казано. Понеже трудна е комуникацията. Аз се мислях, че ще го избягна по-лесно като човек, който е по-близо. Обаче ситуацията е така, че все пак има някаква теория, която трябва да се преподаде. Има изисквания, които трябва да се покрият. Така че колкото и да се опитваш да си добър преподавател, ти трябва да се свършиш работата на практика. Това добър е първия... като човек, който се държи добре с тях. Да, като отношение. Аз понеже нямам желание да ги стресирам. Пределно ми е ясно, че живота също ще... стресира достатъчно хората. Сега чувал съм, примерно, някои познати, които са ми казвали от училище, че говорят, че заради стреса от еди коя се дисциплина 8 класа, започнали да пушат. Аз не виждам смисъл в такива неща. Така че се опитвам да съм разбран сравнително, докато не почнат да ти се качват на главата, естествено. Но все пак е трудно. Вече от тази страна наистина е трудно, понеже имаме изисквания, които искаме да наложим. Имаме нещо полезно, което искаме да им предадем. Обаче трябва и от другата страна все пак да се получат нещата, за да се възприеме. Още повече, че тя педагогическата дисциплина е много сложна. Как се справяте с това всъщност, когато, както се изразихте, ви се качат на главата? Какъв е начинът? Изградилихте ли си вече начин, по който се справяте с това? Експериментирам все още. Аз под качване на главата нямам в предвид лоша дисциплина. В интерес на истината чувал съм доста оплаквания в университета от някои специалности, че самата дисциплина е лоша. Чукал на дърво, за сега успявам. Не съм имал проблемни групи, да го кажем. Отнасят се добре. Не ме пречат на моята работа, което е важно все пак. Вече обаче има се, откровено казано, много голям мерки, брой мерки, които могат да бъдат предприети. Сега аз ти казах, опитвам се да съм разбран като тях. Гарантирам ти, че ако нареша, мога много да ги измъча. Абсолютно... няма да представлява никаква трудност. Да чукам на дърво, не се е налагало за сега. Надявам се да продължа така, да са добри студентите, послушни, да го кажем. А добри ли са сегашните студенти, вече с малко опит, можем да кажем, вече 3 години? Какви са студентите сега? От тази година, която преподавам випуска и миналата ми, аз съм много доволен. Аз даже вчера имах вечерта часове.
така като се пребрах, бях с едно, с едно добро чувство, понеже беше час, в който им преподавах теория. Бях ужасно изморен, но се опитвам да им обясня някои неща за България. Дори понеже имаме така доста техника, наречена в университета, прожектирам директно един много хубав международен доклад, Global Competitiveness Report се казва. В принцип го препоръчвам на всички студенти от специалността да се запознаят просто, въпреки че не е съвсем по дисциплината. И видях в много моменти, че ме слушаха така и реагираха. Чувство е просто като се прибира, аз съм с добро чувство. Понеже имаме часове все пак, където преподавам теория или където трябва да се правят контроли, да се свърши работа, е там няма връзка вече. Ясно ми е, сега не се чувствам добре, че не съм успял да намеря начин да им предам ефективно теорията, но честно казано, като човек с общо ето година опит в преподаването въобще, не се поставям твърде високо летвата. Надявам се, че вече с времето ще намеря още начин да успявам да ги въвлека в учебния процес самите студенти. Понеже за мен това значи да се свърша добре работата. Така че много съм доволен от, по принцип от всички групи, които съм минал и от първи курс беше добро отношението, въпреки че трябва да се наблегне все пак, им липсват навици малко в това да се обучават в висша институция. Вече трети курс, там е друга ситуация, още повече, че е МИО, аз много харесвам бившата се специалност, винаги става добра комуникация с студентите, поне в двата випуска, които съм водил до сега. Да се надяваме, че ще се запази тази ситуация. И че ще са повече випуските. Да, да се надяваме, че ще да продължим. Тук ми се иска, може би ще спекулираме с това, защото няма как да се знае точно, но как ви възприемат студентите, когато видят един по-млад преподавател? Много добър въпрос, който често се поставям и аз самия. Надявам се, че добре ме възприемат, понеже, поне доколкото са моите наблюдения, се разбираме добре. Както ти казах, не се е налагало да предприемам вече дисциплинарните мерки, които са налични. Особено с МИО, но и с... Аз всъщност на финанси и на стокознание съм водил първи курс. Абсолютно всяка група има... Първо, че има активната група хора, които се разбираме добре покрай работата. Второ, че останалите, които проявяват старание, които идват, слушат, това аз го оценявам и се стремя да го покажа. И те съответно, като не ми пречат на моята работа пък, като реагират добре, също се показват с някаква оценка. Така че бих казал, че се разбираме. Надявам се да не ме опровергаят всъщност. Човек никога не може да знае как всъщност го възприемат. Така е наистина. По-лесен е диалога обаче, когато видят по-млад човек пред себе си. Все пак и интересите, предполагам, са близки. Зависи. Те моите интереси са се специфични сред младите хора, така че... Това вече е отделен въпрос. Да ти кажа честно, възрастта не е най-определящия фактор, понеже аз съм виждал много по-възрастни колеги, които нямат никакъв проблем да постигнат много добър диалог с студентите. В смисъл има много отворене сред тях, включително в собствената ми катедра. Аз съм бил пред винаги много добре, въпреки че естествено тези, които са ръководните рангове, вече професорите, да го кажем с престижното звание. Там са съвсем друго поколение, въпреки това те намират начин да комуникират с студентите. Което представи се, що аз като млад човек казвам, че понякога е трудно. Винаги съм дълбоко впечатлен, когато видя как се справят по-опитните ми колеги вече. И черпиш, всъщност... Това е опит, който ти е полезен и на теб. Да, задължително. Сега ще съм минал съвсем наскоро от другата страна. Ми е дало някои много полезни наблюдения просто. Една такава голяма тема всъщност е българското образование. И тук не говорим като че ли само за висшето образование, а и за средното, и за цялостното образование в България. Постоянно се изказват специалисти,
И вие като млад човек всъщност, какво е вашето виждане по въпроса? Какво трябва да се промени конкретно? Аз като млад човек конкретно все още не съм специалист в областта да започнем. Наистина много сложна тема, понеже моето мнение е, че не е оптимална ситуацията. Ясно е, в България, в почти нито една сфера, мога да кажа, че не са постигнати най-добрите резултати, които могат да бъдат постигнати. Въобще не говорим за това да се мерим вече за едно от най-високите нива, понеже винаги погледът е обърнат на запад. Не трябва да се мерим твърде високо. Обаче все пак липсва максималната ефективност, според мен, която трябва да търсим. Обаче не е толкова за ситуацията, колкото се мислят пък хората в публичното пространство. Понеже в момента общото мнение е, че образователната система е за... Аз откакто съм започнал в университета, забелязвам положителни динамики, има ги. Както се подобрила материалната база, така и възможностите, които се предоставят на студентите, в момента са повече, отколкото бяха по мое време, преди няколко години общо взето. Така че има тази динамика. Има обаче и сериозни проблеми. Сега нямам наблюдение над средното образование, обаче в някои сфери... Сега, примерно, аз по дисциплината микроекономика съм имал проблем, че някои студенти имат затруднения с уравнения или дори с пресметане на процент. Въпреки, че съм правил при това опит да преговоря неща, които съвсем не са по дисциплината. Така че това са трудности, които е желателно да се изчистят. Ние в университета няма как да преодолеем проблеми, които са заложени от преди това. За мен обаче най-сериозният проблем може да бъде търсен на психическо ниво при някои студенти. Понеже аз ти казах, всички групи, които съм ги минал, аз съм много доволен. Много хубави млади хора, имат си някакви амбиции. Обаче много често решават, че аз не мога да се справя. И тези думи за мен са проблем, като ги чуя. Аз не мога да се справя, аз не мога. Понеже ги виждам отстрани, все пак вече с малко по-голям опит. Абе, могат бе. Да се го кажем откровено, могат. Просто имат така заложено. Това не е проблем дори на образованието. Това си е общ проблем. Това да се откажеш без да опиташ истински, без да вложиш нужните усилия. Понеже всеки проблем може да бъде преодолян с необходимите усилия. Ние ще продължим тази тема, само обаче преди това да видим рекламите по телевизия Черно море. Продължаваме с нашия гост Евгений Филипов, който е преподавател, един от най-младите преподаватели в Икономическия университет Варна. Преди рекламите си говорихме за проблемите в българското образование. Мисля, че откроихме най-сериозните от тях и... Вероятно има и други, но по-квалифицирани от мен хора вече би трябвало да го търсят. Въпреки, че съм работил в областта на младежката безработица, така като научна област. Има доста идеи какво може да се направи. Виждам, че се опитват да се прилагат някакви неща в момента да се промени самата структура на средното образование. Ще видим какви резултати ще се получат от това вече. А между другото, в предварителния разговор си говорихме и за фирмите, частния сектор, там също има проблеми, като че ли? Частния сектор в България е ясно, че по принцип не е много силен. То това са от най-съществените проблеми на икономиката. Вече от гледна точка на образованието проблема е, че липсват добри възможности вече за практическа реализация на младите хора. И говорим не само за кариера, говорим дори в рамките на съдействие с университета, оформяне на партньорства, понеже отново ще се върна към онази международна класация, която споменах, че цитираме на студентите. Според нея за партньорства между университети и частен сектор сме след стотна позиция от 144 страни в сравнителен план. Това, което искам да наблегна обаче, че предполагам, че от страна на университетите се има проблем, обаче от страна на самия бизнес, аз обикновено чувам оплаквания, ние не получаваме правилно обучени кадри, обаче липсват каквито и да инициативи вече за съдействие, понеже все пак ние се говорим за съдействие между
две сфери. В България, обективно погледнато, трудно е да се търси вина и във фирмите, понеже често и просто е слаб бизнеса, но все пак мога да кажа, че от моя гледна точка липсва и от тази страна, общо взето поле за съдействие. И от двете страни процесът е взимен. И от двете страни има проблеми, да. Трябва да стане с инициатива и от двете посоки. За мен е поле, което трябва да се изследва. Мен ми е научен интерес, общо взето в момента, но вече зависи как ще се развива икономическата ситуация в страната ни, в глобален план. Извинявайте, ще навляза вече в лекционен режим. Лекционен режим след вчера, така че да. Може би да се видим. Да кажем, докторантурата ви на каква тема е? Темата, която пиша в момента е точно за технологичното преструктуриране на частния сектор в икономиката. Гъщам преструктуриране, има се в предвид обновяване, да се търсят по-конкурентни в международен план отрасли вече. Доста сложна тематика. Тази година Икономическия университет, където преподавате, навършва 95 години. Да, на 14-ти е официалната годишнина. На 14 май. На 14 май, да, след два дена всъщност, да, четвъртък. Очудващо голям брой мероприятия от това аз започнах да следя, след като станах вече докторант по-активно. Постоянно в университета тикат различни и културни мероприятия дори. То се е задължително, понеже все пак трябва да се търси обогатяване под някаква форма на студентите и в това отношение. За мен като човек, който уважава театъра винаги, радвам се като видя, че в университета се поставят постановки. Въпреки че обикновено не ми стига чисто физическото време да ги посетя, но отделен въпрос вече. Доколкото чувам, студентски интерес има доста често. Има и студентски баскетболен отбор на Икономическия университет. Има. Да. Ние се шегувахме наскоро, като карах един от докторантските си курсове. Слава Богу, че баскетболният отбор, понеже ние бяхме в събота вечер, когато тренира баскетболният отбор, ни пускаха парното, така че това се случваше през съсънта, да. Да, хубава история. Там винаги, в принцип, си има между университетски универсиади, има в доста дисциплини отбори от университета. Да завършим, може би, с отново вашата личност като преподавател. Как се виждате в бъдеще като професор? Дай Боже, някой ден, сега доста ми е рано. Все още за. Но това е вашия професор. Път. Това е вашия път. Университетското преподаване. Откровено казано, да, бих казал, че да. Влязах с доста съмнения, като идеята ми беше да се завърши докторантура. Често и просто не бях сигурен дали ще мога да се справя с самото преподаване, понеже съм човек, който винаги съм се намирал за по-затворен и по-трудно комуникиращ. Откровено казано, практически опит вече с преподавателската дейност доста ми помогна и в тези отношения. Така, в момента съм доволен от нивото, на което водя, от диалога, който успявам да постигна. Доволен съм и от студентите, които заварвам за сега, да се запази нивото все пак. Понеже знам, че обичате и да пишете. Пишете ли в момента? В интерес, има ли време? Не остава много време за вече частните ми писателски интереси, но не са забравени. Не са забравени, даже се опитвам да подновя в редките случаи, когато остава време в тези отношения. Работа, понеже човек винаги трябва да се търси това, което му е хоби, което му е мечта, дори да го кажем. Тези неща не бива да се забравят само заради професионалното израстване, да го кажем. Така че имам надежда след някоя друга година да успея и някой роман да публикувам вече в страната. Дай Боже, ще видим как ще се стикат и тези неща. Да, освен научните доклади и един роман. Научни доклади излизат, да. Те ще се продължат да се излизат. Там се тече работата. Обаче се надявам да възродя и по-страничните си проекти вече. Ами, накрая може би да кажете нещо на вашите студенти, които в момента ви гледат евентуално.
Които ме гледат студентите, ако не ме ядосвате, добър текущ контрол ще има за сега, добре се справяте, Мио. И продължавайте напред към четвъртата година, че там вече е отговорна ситуацията. Ами, беше голямо удоволствие за мен да си говорим с вас. За мен също. Темата образование, младите хора в образованието. И пак ще се виждаме, когато има поводи за това. Еми, да се надяваме, че ще се появят такива поводи. Аз ви благодаря, че гледахте Кредит на доверие днес. Сега останете с програмата на телевизия Черноморе.